Здравейте, дигитални приятели! Лятото вече чука на вратата и е време леко да се постегнем. Не много, колкото шкембето да не излиза отдолу под тениската, да видят всички колко сме одебеляли тази зима и колко сме преяли. Затова днес съм ви подготвил една доста интересна рецепта. Лаваш с пилешко, яйца и сос без излишни мазнини, без захари и без тем подобни глупости. Също така тази рецепта е супер лесна и може да си направите за 0 време. Ето и какви продукти ще използвам. Ще използвам пилешки гърди, като те са най-чистото от пилето и те са най-здравословни. Също така, разбира се, ще трябват и някакви фибри, затова съм взел краставичка и домат. Плюс това сега вече те почват да стават вкусни и почвам да ги слагам на всичко вече, дори и на десертите. Разбира се, ще трябва и сос за този лаваш. Ето какво ще съдържа. Кисело мляко, лимон, малко горчица и съвсем малко медец. Сега ще кажете, нали, каза без никакви захари. Спокойно, медът е полезен, не е като бялата захар, а и ще сложа съвсем малко, около половин лъжичка. Разбира се, ще го вкуся и с сол този сос и ще добавя и малко черен пипер към него. Пилето ще го вкуся с сол, черен пипер и червен пипер. Разбира се, ще ни трябва и малко мазнина, за да го сготвим. Няма как. Трябва малко зехтинче. Зехтина също е полезен. Поне така казват, не съм сигурен. И без малко да изпусна да кажа, че ще трябва и чесън за сос. Как така иначе сос без чесън? Яйца, да бъде супер протеиново ястието. Пиле и яйца, знаете, комбинацията е уникална. За здрави и големи мускули. Не че аз имам такива, но така казват хората, не знам. И разбира се, ето ги и битките, които са с около 30 см в диаметър. Те дори няма нужда да се запичат, слагате вътре всичко и завивате и почвате да хапвате. И хубавото на това ястие е, че може да си го сглобиш и да излезеш на хубавото време навънка в парка, да се разходиш и да си хапваш и най-вероятно няма да те гледат странно. Най-вероятно казвам, не съм сигурен. Стига съм говорил глупости, направо да започваме. Започвам първо с соса, като слагам около 200 грама кисело мляко. Аз ще ви напиша точните съставки някъде на екрана и в описанието, така че ще може да ги видите на спокойствие. Като цяло този сос ще ви стигне за около 2-3 лаваша. Зависи колко сос слагате на лавашите. Но като цяло е хубаво да е сочен, но да не прекалявате, защото може да стане воднист. Сложих горчицата, сега слагам и малко мед. Сега добавям и сол и черен пипер, като разбира се ще го опитам как е на вкус. Знаете, всеки има различни предпочитания. Изтискам около половин лимон и сега ще нарежа чесъна и ще го сложа вътре. Тези две скелитки ще са напълно достатъчни. Все пак това е пресен чесън и е доста ароматен. Ако имате предварително направен сос, това ястие буквално става за 10 минути. Сосът отнема още 5 минути горе-долу. Но по принцип е хубаво малко да престои в хладилника, за да се комбинират добре съставките и да стане още по-хубав. Но ако нямате време, може директно да го направите и да го хапвате. Слагам чесъна вътре. И сега само ще разбъркам, за да се смесят продуктите. Ако желаете, може да си добавите пресен магданоз или пресен копър. Сега ще го опитам как е на вкус. Виждате, текстурата му е добра. Сега да видим вкуса как е. Страхотен, просто страхотен. Няма нужда от нищо повече. Сега го оставям в хладилника малко да си почине и започвам да приготвям пилешкото. Първо ще го почистя, защото има малко останало от хрустяла и също тази част тук. И вече е готово за експлоатация. Ще го нарежа на жулиени, за да се приготви по-лесно. Като ще го отворя от тук и после още малко. Сега ще го стрежа през средата и започвам да го режа. Същото правя и с другото парченце. И готово. Сега ще го сложа в една купа и ще го вкуся.
Добавяме му първо малко зехтин, като след това вече в тигана няма да добавям допълнително зехтин, за да не стане все пак прекалено мазно. Вече се разбрахме, че трябва да е хелти. Слагам сол, черен пипер и червен пипер. Съвсем леко ще го размеся, да се вкуси добре навсякъде. И ще го оставя за по-малко от 5 минутки да се вкуси, докато си режа домата и краставицата. Започвам с краставицата, като няма да използвам цялата, само половината, тъй като сега няма да изям чак 2-3 лаваша, ще изям само един. Ще я срежа отново така през средата. След това я режа на филийки и накрая ще я нарежа на гредички. Сега слагам краставичката в тази купичка и подкарвам домата. Него също ще го използвам само половината. Доста добре. Буквално допреди 2 седмици не можеше да се намират хубави домати, а сега почнаха да изкачат хубавите доматики. Аз много обичам доматите и мога да ги консумирам по всяко време с всичко. А вие какво предпочитате, домати или краставици? Айде споделете ми в коментарите. Да видим кои сме повече. Доматаджиите или краставичарите. И сега ще си нарежа и домата, само че него на полумесеци. Почти като азиатец съм, само дето не съм. Божинов. Слагам и доматите при краставиците. И сега, както са така отгоре, директно ще ги посоля, за да не се налага после допълнително да ги посолявам. И започвам с приготвянето на пилето. По-точно с готвенето. Пускам тигана да загрява на малко по-висока температура, тъй като пилето е нарязано на тънко и искам да остане вътре сочно, затова малко на по-висока температура, за да не се вари, а да се запържи хубаво. Ще го готвя около 5 минутки, като първо ще изчакам да загрее добре тигана и тогава ще го сложа вътре. Тиганът вече загря, както ви казах, без никаква мазнина, освен тази, която сложих на пилето. Почвам да пускам пиленцето вътре. И сега само ще го раздрусвам периодично през около 1 минутка, за да се запече хубаво от всички страни. Виждате вече колко е златисто, трябва още 1 минутка и го махам от котлона. Стигам от толкова, вече го махам от котлона и го слагам ето тази купичка. Ето вижте колко е златисто и също време са станали супер сочни филенца. Сега в същия тиган, без да слагам мазнина, ще чукна и 2 яйца. Ще им добавя само малко солчица. За съжаление, ако тигана ви не е с незалепващо покритие, ще трябва да сложите малко мазнина. Но ако е с незалепващо покритие, няма нужда да слагате дори и капка. Сега ще ги готвя за 3 минутки и почвам да сглобявам лаваша. И започвам с сглобяването. Взимам си една питка и започвам с соса. Соса винаги трябва да е най-отдолу, за да мога да го разнесете с лъжицата. Няма да прекалявам. Около 2 лъжички. И разнасям навсякъде без накрая. Накрая трябва да остане съвсем малко разстояние, за да не излиза соса навсякъде. Сега слагам пиленце. След това слагам едно яйце. И накрая нареждам доматки и краставици. И остава най-сложната част – загъването. Тук може и да не подгъвате от страните, тъй като ще го срежа на 2. Бутам напред
и нагъвам. Сега ще го срежа през средата. Красота! Ето виждате колко е добре подреден и след малко ще видя дали е вкусен. Същото правя и с другият лаваш. И най-хубавият момент настъпи. Вече съм умрял от глад. Нямам търпение да си хапна едно лавашче. Ще си добавя само още малко сос. И така, за всеки случай. Въпреки че от другата страна капе. Вкусотийка! Трябва да си призная, ще ви е трудно да ядете навънка това лавашче, освен ако не си го видите с фолио, но пък е брутално вкусно. И на всичкото отгоре, в един такъв лаваш има по-малко от 400 калории за хората, които ги интересуват. Също така има над 50 грама протеин. Значи ако ядете по 4 такива, освен ако не сте жена, 40 кг, вие ще отслабвате и в същото време ще трупате мускулна маса. Просто е идеална храна за моментите, когато нямаме много време или се подготвяме да ходим на почивка и искаме леко да приберем коремчето. Външен вид 7 от 10. Вкус 9 от 10. Наистина много ми харесва. Мога да си го хапам всеки ден. Надявам се и на вас да ви хареса. И това беше всичко от мен за днес. Ако видеото и рецептата са ви харесали, може да оставите един палец нагоре и да се абонирате за канала за още такива страхотни рецепти. Благодаря ви, ще се видим отново следващия път. Чао!